Я да видим първо дали знаете как се отговаря. Здравейте, ученици! Здраве желая! Браво! Добре. Честит празник на всички. Искам да ви пожелая. За мен специално Попово е един много специален град и е наистина много в сърцето ми, защото моята баба беше от Светлен. Предполагам, че и тук има светленци. И затова винаги, когато идвам в този град, вълнението ми е огромно. Още повече пък и на този ден, защото искам да благодаря и за поканата. За мен е важно децата наистина да спортуват, да го правят с желание и да вдъхновяват. Аз, ако мога да вдъхновя поне едно дете, за да влезе в залата, да спортува и да се раздава, да постига мечтите си, за мен това би било прекрасна награда за положения труд, който съм дала, за всичко, което съм постигнала. Така че обичайте спорта, той калява хора с здрави характери. По този начин вие ще се гордеете сами със себе си. Направете си услуга и спортувайте. Здрасти на всички. Първото искам да ви благодаря за поканата. Много се радваме да сме тук, да сме близко до вас. Много думи аз не искам да казвам. Знам, че очаквате повече. Искам да ви кажа само, че спорт е важното първото за вашето здраве. Важно е да спортуваме. Няма значение, че е професионален спорт или аматьорски спорт. Важно е за нашето здраве, колкото повече може и колко пъти има възможно да спортува. Така че искам другия път, кога ще участваме тук, да виждам даже с един човек повече, ако виждам с един човек повече, който спортува, много ще се радвам. Благодаря. Здравейте от мен на всички. Радвам се, че съм така сред доста млади хора, бъдещето на България. Спорта е здраве, спорта създава приятелства, спорта учи на дисциплина, спорта калява характера. Така че колкото може повече спортувайте, със сигурност няма да ви навреди абсолютно нищо. Благодаря. Здравейте на всички, честит празник, радвам се да ви видя, толкова много млади, усмихнати хора. Както каза господин Дяков, много е важно за вашето здраве, за вашата дисциплина, за вашия характер да спортувате, да се изградите като личности, защото след време, като започнете вашия си живот да го следвате, спорта ще е една част от вас, която ще ви изгради като характер и ще ви покаже какви хора трябва да бъдете. Спортувайте, защото след време вашите деца ще гледат от вас. Бъдете пример за всички деца и за всички хора. Благодаря. На всички от мен, първо да благодаря на ръководството на вашето училище, че отправи покана към нашия футболен клуб. Аз се радвам да ви видя тук, че присъстваме на вашия празник и да кажа следното. Това, което ви пожелаха и казаха за значението на спорта пред многоговорящи пред мен, искам да знаете, че тези хора са доказали изключително много и на много високо ниво в спорта. Така че повярвайте и следвайте техните съвети, техния пример и техните думи нека да бъдат запомнени от вас. Аз какво мога да кажа? Спортувайте по всяко едно време, когато имате възможност. Защото спорта учи на дисциплина, спорта учи на колективно мислене, колективния дух, завързва приятелства, освен всичко друго, то е и здраве. Можем да говорим много дълго за значението на спорта, но мисля, че ви стана ясно за какво става въпрос. Спортувайте, освен че да учите, ами и спортувайте. И другото, което накрая бих пожелал, искам всички ваши отбори, в които и състезания спортни тая година да участват, да се представят достойно и да спечелят първите места. Искрено ви го пожелавам. Понеже ще се повторя с тези, които ви отправиха тия думи преди моя ред да дойде, най-вече искам да ви пожелая от сърце спортувайте, защото на първо място спорта е здраве. Това е най-важното за вас, без значение какъв е спорта, но е много важен, защото наистина спорта е здраве, изгражда характери, дисциплина, така че това е моето послание към вас. Спортувайте, без значение какъв е спорта. Важно е да го правите. Това ви пожелавам. Специални гости за милите и топли думи, които отправиха към нас. Сега
каня всички наши официални гости, учители и ученици да се отправят към стадиона за началото на спортните ни дейности, организирани днес.